кои активи са най-атрактивни за инвестиции в момента според нагласите на част от борсовите играчи у нас и какви са световните тенденции в сферата на капиталовите и стоковите пазари. По тази тема ще разговаряме сега с главния дилър в българската платформа за търговия на международните борси Trader.bg Пламен Пейчев. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Разполагате с данни от ваше проучване за нагласите сред инвеститорите. Кои са най-предпочитаните активи в момента? Значи, нашите инвеститори в момента считат за най-атрактивно за търговия златото, като е посочено 46% от запиталите, които считат, че тази година то ще бъде най-търгуван актив. Втори актив е петрола, който над 20%, 24% от анкетирани са посочили за най-атрактивен. Следват валутите и на последно място като атрактивно за търговия са индексите и акциите, понеже там човек, за да търгува с индекси и акции, трябва да е малко по-информиран, трябва да отдели повече внимание, повече анализи да направи и от тази гледна точка те са по-малко търгувани инструменти. Все пак ви имате данни и за това в какви точно акции предпочитат да инвестират играчите на пазара? Да, също така направихме проучване кои акции са най-атрактивни и кои акции считат, че ще имат най-голямо поскъпване през тази година. Най-голям интерес считат нашите трейдери, считат, че ще има към високотехнологичните акции. Също така голям потенциал считат те, че има към банковите акции, понеже банковите книжа отчетаха голям спад в последните години поради кризата в южната периферия на еврозоната. Всички знаем какво се случи с южните държави и понеже големите банки бяха кредитори на тези държави, техните книжа пострадаха доста сериозно и сега вече след като има някакво подобрение, има някакви изгледи на оптимизъм, съответно се очаква тези акции да възвърнат част от стойността си. От тази гледна точка част от трейдерите считат, че ще бъдат много атрактивни за търговия тази година банковите акции. Също така фармацевтичните компании са интересни. Да, също те са посочени като акции с голям потенциал на фармацевтичните компании. Предлагам обаче да поговорим повече за най-предпочитания актив златото. От кои фактори зависи промяната в цените на златото предвид ситуацията в сегашния момент? В момента един от най-важните фактори върху цената на златото е състоянието на американската икономика и доколко ще се печатат още долари, защото когато се печатат долари, те се наливат в икономиката, това води до обесценка на долара спрямо другите активи и съответно спрямо златото. Бяха направени две програми от страна на Федералния резерв в последните няколко години, в които бяха напечатани доларите, бяха влети в американската икономика, за да я стабилизират. И преди няколко дни шефа на Федералния резерв намекна, че евентуално ще има трета такава програма с печатане на долари. И какво беше веднага пазара реагира пазарите? И златото скочи, точно заради очакването, че на практика долар ще се обесценява спрямо златото, когато се печатат долари. Така че за момента важно е доколко американската икономика ще се възстановява, скоростта на нейното възстановяване. В момента има изгледи, че нещата вървят добре, безработицата намалява, съкращенията на работни места намаляват, така че има някакъв оптимизъм, че икономиката ще се справи сама. Но ако все пак това възстановяване се забави, може да се наложи трети кръг на вливане на ликвидност, печатане на долари, което неминуемо ще доведе до поскъпване на златото. Да се надяваме, че няма да се налага ново печатане на долари. До какви нива може да стигне цената на златото? Не бих искал да се ангажирам, понеже тук зависи какво ще направи ФЕД, доколко те ще преценят да налеят нови пари в американската икономика и от това зависи къде ще стигне цената на злато. Ако не се наложи вливане на такива нови средства, златото може да поевтинее. Но ако се наложи вливане на средства, колко ще поскъпне златото, ще зависи от това колко ще бъдат тези средства. Така че не бих могъл да се ангажирам с прогноза за цената.
От така тенденциите при долара обаче зависи и друг важен актив, петрола. Разбира се, там основен фактор е и ситуацията в Близкия изток, напрежението в Иран. Предпочитана инвестиция ли е петрола, активите петрола? Петрола поскъпна рязко в последните 2 месеца. Последния месец и половина той отбеляза ръст от над 10% заради ситуацията в Иран, заради напрежението около Иран с като ядрена програма. На практика това, което се случва, ембаргото, което бива наложено на Иран, което и тепърва предстои да продължи с това ембарго, ако няма развитие в преговорите, това води до недостиг на петрол и съответно води до ръст цените на петрола. Ако ситуацията там се усложни и преговорите имат застой, цената на петрола може да поскъпне още. Надявам се, че все пак тези преговори ще доведат до някакъв резултат и това ембарго ще падне след няколко месеца, което ще доведе до спад в цената. Друг фактор, който е от значение за петрола, е скоростта на нарастване на китайската икономика. Ако тя забави своя растеж, това ще доведе до спад на търсенето на петрол и съответно до поевтиняване на черното злато. Преди няколко дни имаше такава информация, че китайската икономика леко забавя своя ръст и това веднага доведе до лек спад на цената на петрола. Така че китайската икономика също ще бъде фактор, който трябва да бъде следен. Да, който ще бъде от значение. По отношение на валутните двойки? По отношение на валутите, това, което е от значение, най-вече при евро-долар. Евро-долар е най-търгуваната валутна двойка. От една страна е как се развива американската икономика, от друга страна е какво се случва с страните от еврозоната. В момента има някакво подобрение, специално Италия, която е най-голямата от южните икономики, нейният имидж се подобрява и инвеститорите връщат своето доверие към Италия. В последните 2 седмици Италия издаде държавни облигации, които бяха приети много добре от пазарите и които бяха пласирани на много ниска лихва, която е на рекордно ниски нива за последните 18 месеца, което е показателно, че инвеститорите връщат своето доверие към Италия. От тази гледна точка има някакъв оптимизъм за южната периферия на еврозоната и това, ако се задържи така, ще доведе до леко поскъпване на еврото. Друго, което бих могъл да отбележа, че дори след организирания фалит на Гърция, защото всички знаем, че това на практика си беше един организиран фалит, дори след този фалит на Гърция еврото остана стабилно, защото пазарите бяха подготвени за това, което се случва в Гърция, а и самата Гърция е малка на фона на Италия. Така че най-важният фактор в момента е Италия и позитивни новини около Италия ще водят до поскъпване на еврото. Друго нещо, което е от значение за еврото, какво се случва с Испания и Португалия. Там тези държави на практика са в рецесия, можем да очакваме да бъдат в рецесия, но това не е толкова голям проблем, защото това е очаквано и се знае от пазарните участници. По-важно е тези държави да се умеят да се вместят в бюджетния дефицит, който са прогнозирани. Ако тези държави се вместят в този бюджетен дефицит, това ще бъде добре за европейската валута. Но ако излезнат новини, че Испания и Португалия не се справят с бюджетния дефицит и на практика техните разходи са по-големи от прогнозираните, а приходите са по-малки. Това ще означава поевтиняване на еврото. Да, това ще бъде негативно за еврото. Но доколко негативно е поевтиняването на еврото, защото това пък е фактор, който позволява ръст в износа на страните от еврозоната? От тази гледна точка евтиното евро спомага за износа на страните от еврозоната, така че то е позитивно за всички износители, най-вече за германската икономика, затова и тя се чувства в такова добро състояние, защото евтиното евро спомага на Германия да изнася повече стоки и това води до ръст в нейната икономика. Съответно това печелят всички производители и износители на стоки в еврозоната. Какво може да кажем по отношение на валутите убежище? Кои са те в момента според нагласите на инвеститори? Според нагласите на трейдерите и според направеното проучване най-сигурната валута убежище това е швейцарския франк и той е такъв и в последните 2 години, не само тази година. И за това и той е относително скъп. След като вече поутихне кризата в еврозоната, очакваме
вече пазарните играчи да се пренасочат от франк към другите валути, но за момента то е валутата убежище. Втората валута убежище, която са посочили трейдерите, това е долара и третата е японската иена. Добре, какви са тенденциите по отношение на интереса към подобни борсови игри, борсови инвестиции на външните пазари? Интересен е факта, че расте броя на играчите, които участват при вас. Мога да кажа, че в последните години, не само в последните години, в последните 7-8 години, ръста на трейдерите, които търгуват при нас, се увеличава с поне 30% годишно. И в годините на криза също. Дори в годините на криза. На практика българската борса е в застой, няма много възможности за печалби и затова голяма част от играчите, които търгуваха на българска фондова борса, се насочиха към външните пазари, защото на външните пазари, когато се играе на международните финансови пазари, има възможност да се печели не само при повишение на пазарите, а дори и при спад. Когато един актив се очаква да поевтинее, пазарните играчи могат да го продадат и след това да реализират печалба, когато цената му спадне. Примерно златото. Ако очакваме цената на злато да спадне, пазарните играчи могат да продадат златото, след това, когато цената се понижи, те могат да го купят и да реализират печалба. Или петрол. Ако един пазарен играч реши да продаде петрола на $110, когато цената спадне на $105, той може да го купи след това на $105 и да реализира $5 печалба на барел. Така, ако той е продал 100 барела, ще реализира $500 печалба от спада на цената на петрола. Така че е много по-атрактивно търговията на международните пазари и затова все повече играчи се насочат към тях. В края на разговора, доколко информирани, доколко добре правещи своите анализи с българските играчи, какъв е техния профил? Ами вижте, нормално е, когато човек започне, той да седне да прочете малко прогнози, да седне да се пообучи. Ние също така организираме безплатни курсове. Всеки, който желая, може да посети такъв курс и да разбере основните тънкости и неща, които му трябва за да търгува. Оттам нататък всеки започва да се развива. Не е необходимо да имаш икономическо образование. На практика на финансовите пазари търгуват хора с всякакво образование. Има лекари, има инженери, има юристи. Не само въпрос на желание и на положени усилия. На желание и съответно на усилие. И човек трябва, когато си постави някакви цели, да има дисциплина да спазва тези цели, които си е поставил. Съветът, който винаги им давате, с едно изречение? Да си поставят цели, които да бъдат реалистични и съответно да спазват тези цели, които си поставят. Много ви благодаря за разговора. Коментар на Пламен Пейчев за нагласите на борсовите инвеститори и най-изгодните активи за търговия към момента.